гласи пред мене, че голема работа е това, господи. Ама не, просто ми иска, пиши ми в очите ми. А, може да кажеш. Ама той нашия беше по-тъмно червен. Бяла марон, това съм го запомнил. Марон беше, да. Това си изтъкал, само си изтъкал от родиния дом. Каже, нашия май беше още. Гледаш ли го този тъпанар, къде е спрям? С Саудито. Не, а да. Виж как се отваря по дворе. Да. Това е дивен подор. Той е току-що описан модул, да кажа. Гай, блъска. Причета. Голема работа. Издухаме. Дай, това е баща му сигурно. Изпънат, виждаш ли? Добре, китосан, бълзи съм.